Имаме го! Как си, приятелю? Стой! Как беше, добре ли? Окей! Чакай да ти стои първи скок, чакай той ще направи това интервю, ще разправи. You speak in Bulgaria, I'm gonna... Добре, дай сега за твоето си видео, трети получи. Обърни само към слънцето, да се страчне, да кажеш няколко думи за тебе си го спомен. Как беше? Кажи какво го направихме, как беше? Снима другата камера. Взимиш ми се успешно, окей, всичко е... Хареса ли ти? О, много! Дали го препоръчал? Да, определено. Стъпка е голяма. Много ти благодари за скока и за доверието. Very good. Много приятно. Браво, Вика. Чао, чао! Чао, чао! Екстра.